Здравейте! Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист по детски болести и ежедневно в моя лекарски кабинет ми се налага да отговарям на въпроса какви след имунизационни реакции могат да дадат ваксините? Какви са страничните ефекти на ваксините? Нормално е всички вие, родителите, на чието деца предстоят да бъдат ваксинирани, да се вълнувате от този въпрос, защото наистина има страшно много написани неща в интернет пространството, филмчета, клипове, в които се казва колко страшни, колко опасни са ваксините, как те се намесват в генома, как предизвикват автоимунни заболявания и какви ли още не неща. Така че нормално е да бъдете притеснени. Затова бих искала като практикуващ педиатър да ви кажа това, което аз в моята лекарска практика съм видяла като след имунизационни реакции и какво може да очаквате вие като след имунизационна реакция след вакциниране на вашето дете. Далеч съм от мисълта да ви разказвам съвсем подробно за това какви след имунизационни реакции може да даде всяка една от ваксините, които поставяме на бебетата. Пентаксима, пневмококовата ваксина, противохепатитната ваксина. Достатъчно е да напишете името на ваксината в чичко Google и той веднага ще ви даде информацията за това какви са страничните ефекти на ваксината и въобще цялата информация за тази съответна ваксина. Предполагам, че след като вакцинират вашето дете, вашия педиатър ви дава листовка, в която са написани всички реакции, които може да очаквате след ваксината. Така че няма да бъда многословна. В следващите 10, максимум 15 минути ще ви кажа това, което смятам, че наистина може да очаквате като след имунизационна реакция. Защото има чести след имунизационни реакции, които частичко се срещат при след поставянето на ваксина, такива, които са редки и такива, които са изключително редки. И така, какво най-често може да очаквате след поставянето на която и да е ваксина, без да конкретизирам точно коя ваксина? Реакциите могат да бъдат местни, т.е. на мястото на поставянето на ваксината. Най-често ваксините ги поставяме в кръчето на детето. И общи, такива, които касаят общо състояние на детето. И така, какви са местните реакции на мястото на поставянето на инжекцията? Най-често това е зачервяване и подуване на мястото на инжекцията. Не се притеснявайте, ако това се получи. Ако се получи, нещото, което от опита мога да ви кажа, че най-добре помага, е компрес с риванол. Слагате риванол на марличка или на памуче. Върху него може да отрежете от полиетиленово пликче, за да не цапа ритънките на бебето. Слагате толкова голямо, отрязвате от някакъв нейлонов плик, отрязвате толкова голямо парченце, колкото е памучето, което сте сложили с риванол, и отгоре залепвате с хипоалергична лепенка. И така за 2-3 часа това е един съгряващ компрес. Повярвайте ми, след 3-4 такива компреса и най-голямото зачервяване и най-голямото уплътнение, което се може да се получи на мястото на ваксината, обикновено отзвучава. Понякога, в зависимост от реактивността на детето, в зависимост от това дали е то по-склонно към алергични реакции, има по-чувствителна кожа, може да и зависи, разбира се, каква ваксина поставяме, дали е жива или убита. Това уплътнение и това зачервяване може да стои ден, два, три. Уплътненията, т.е. когато напипате на мястото на инжекцията, вие ще усетите едно подуване, едно топченце под кожата. Това уплътнение понякога може да стои около 2-3 седмици, но повярвайте ми, то винаги изчезва, така че няма да останат никакви трайни последствия за детето след такава местна реакция. Разбира се, понякога, ако детето е много силно алергично,
и е склонно към алергични реакции, особено кожни алергични реакции, може да се получи не само мъничко подуване и инфилтрат, т.е. зачервяване на мястото на инжекцията, но може да се получи на по-голямо разстояние, т.е. наколкото звънта на детето около мястото на инжекцията може да се подуе, да се зачерви. Това също по същия начин отгоре с компресча с риванол, може с равни части спирт и вода, също да се сложи, също за няколко дни отзвучава. Тогава, когато е на по-голяма площ зачервяването и подуването на мястото на ваксинката, добре да се даде и нещо противоалергично. Разбира се, това ще обсъдите с педиатъра, който наблюдава вашето дете. Но и това нещо, колкото и голямо да е подуването, отзвучава за няколко дни. Така че нямате основания за притеснение. И какви са общите реакции? Винаги предупреждавам родителите на моите малки пациентчета, че след ваксина те могат да очакват две състояния при своето дете. Едното е силно неспокойство. Детето да бъде по-неспокойно, по-капризно, един вид да не знае какво иска, по-плачливо. Да, това е нормална след имунизационна реакция. Така за по-тежка след имунизационна реакция считаме тази проява, която е неспирен плач на детето повече от 3-4 часа. Има и такива случаи, макар и рядко, това е към редките след имунизационни реакции, но се случва детето в рамките на 3-4 часа да има неспирен плач и родителите да не могат по никакъв начин да го успокоят. Да, случва се това, тогава просто трябва да се въоръжите с търпение. Ще обръщате повече внимание на детето, ще го носите на ръце, можете спокойно да дадете нещо успокоително, което ви е препоръчал вашия педиатър, и да дадете противотемпературен и болко успокояващ медикамент, който също ви е препоръчал вашия педиатър. Обикновено след този неспирен плач, детенцето пък заспива, успокоява се и в следващите дни вече няма и следа от това неспокойствие. При някои от децата едно такова неспокойно състояние, на смисъл плачат повече, разтряскат се на сън, събуждат се, на следващия ден също имат намален апетит, също са едни такива кисели, както казват родителите, такива каквито те не ги познават и не са ги виждали. Тоест, детето е неспокойно и на следващия, и на последващия ден. Имала съм в своята практика дечица, които в продължение на една седмица имат малко по-нарушен апетит и са в малко по-лоша кондиция. В смисъл, по-неспокойни са, по-плачливи са. Тоест, както казват родителите, не знае какво иска. Много бързо всичко му омръзва и да е на ръце, и да му се дават играчки, и то просто си е неспокойно. Да, има и такива случаи, но това е към редките след имунизационни реакции. По-често неспокойствие или пък сънливост, това, за което говорих в началото, се среща в първите 24-48 часа след ваксината. Така че и това е нещо, което е нормално и можете да очаквате. Разбира се, една от нормалните и много чести след имунизационни реакции е температурата. Много от децата след поставянето на ваксина повишават температура. Особено след поставяне на пневмококовата ваксина, температура може да се покачи до около 39 градуса, над 38,5-39 градуса. Дори се смята, че колкото по-висока температура има детето при поставянето на пневмококовата ваксина, толкова и се изгражда и по-добър имунитет. Разбира се, до 38 градуса не е необходимо нищо да давате на вашето дете като противотемпературен медикамент, но като температурата започне да се качва над 38, отива вече към 38,5-39 градуса, естествено ще дадете противотемпературен медикамент, такъв какъвто сте уточнили с вашия педиатър. Обикновено от моята практика и от моя опит знам, че
само едно даване на противотемпературен медикамент, примерно Панадол, температурата се смъква до нормалната. Най-много още веднъж да се наложи след 4 или 5 часа даването на противотемпературен медикамент и обикновено на следващия ден вече няма температура. Рядко децата имат температура и на следващия ден, но това казваме изключително рядко, поне в моята практика. Така че това са най-честите след имунизационни реакции, които чести, отново повтарям, след имунизационни реакции, които може да очаквате след поставянето на ваксините, които са в задължителния имунизационен календар. След имунизационна реакция, изключително рядка, но нещо, което може да се получи, е при анафилактичния шок или колапс при децата след поставяне на ваксина или пък гърчове. Това, повтарям, е изключително рядка след имунизационна реакция. И тя се получава единствено и само при деца, които са алергични, които имат някаква алергична предразположеност. И тогава, когато за това вие отивате при един и същи педиатър, при един и същи лекар на консултация, затова този лекар обикновено преди поставянето на ваксините ви разпитва за това, имате ли някакви алергични заболявания в семейството. То знае дали детето по принцип е предразположено към алергии, дали е проявявало кожни алергии или някакъв друг вид алергии, свързани с не само с кожата и с стомашно-чревния тракт. Тогава, когато детето има такава анамнеза за алергична предразположеност или детето вече е проявявало алергични реакции, тогава ваксината се прави задължително с противоалергична подготовка. 2-3 дни преди поставянето на ваксината се дава противоалергичен медикамент, който също уточнявате с вашия педиатър, и още 2-3 дни след ваксината също продължавате с противоалергичния медикамент. Така че по този начин можете да избегнете тази тежка след имунизационна реакция анафилактичния шок. Но това, отново повтарям, е изключително рядко и само при деца, които са с алергична предразположеност. И понеже споменах колапс. Колапс означава рязко смъкване на кръвното налягане, детето изведнъж пребледнява и се свлича на земята, т.е. прилошава му. Това обикновено, този колапс, обикновено се получава при по-големите дечица. Тези, които вече разбират какво се случва и е свързано изключително с страх. Страх от обождането, страх от това, че ще се направи ваксина. И повярвайте ми, по-често това се случва при момченцата, защото може би наистина по-силния пол да са момиченцата, но това в рамките на шегата. При по-големите дечица, вече тогава, когато на 5 годишна възраст на 6 годишна, извинявайте, на 6 годишна възраст поставяме реимунизация, на 7 годишна възраст също имат, и по-нататък на 11, на 12 години, тогава, когато са по-големички и вече разбират, тогава по-често се получава тази след имунизационна реакция с колапс. Изведнъж детето колабира с няколко леки потупвания по буските, с намокране на личицето с водичка. Детето трябва да се постави да полегне маничко на кушетката. Обикновено след секунди детето идва на себе си и няма никакви последствия за здравето на детето. Това колапсно състояние, в което децата изпадат. Така че това са най-честите след имунизационни реакции, които може да очаквате след поставянето на ваксините на вашето дете. Много често се говори и по радио, и по телевизия, пък и в интернет пространството, сред разрятелни случаи за това как след поставянето на ваксина детето отключило едно или друго заболяване,
показват се дечица увредени след поставянето на ваксините. Повярвайте ни, за всичко това, което можете да видите, това, че ваксините увреждат гените, това, че се намесват в нашия имунитет, че предизвикват генни мутации. Всичко това, мога да кажа, е нещо като теория на конспирацията. Няма доказани случаи на отключено имунно заболяване или пък генетична мутация след поставяне на ваксина. Много често има съвпадения по време на поставянето на една ваксина и отключването на някакво заболяване. Защото много често заболяванията, имунните заболявания не се появяват веднага след раждането, а е нужно време. След една-две години, а и повече, или пък след месеци след раждането на детето, тогава те се проявяват. И съвпадението по време на поставянето на ваксините, защото до 2 годишна възраст, особено до 1 годишна възраст, е най-интензивният период, в който ние поставяме ваксини на децата. И съвпадението по време на отключването на едно генетично заболяване и поставянето на ваксината, обикновено ваксината се обвинява за това, че тя е причината за появата на това генетично заболяване или на това често заболяване, друго, което имат децата. И много такъв широка известност появил се на случай и пример е с аутизма. Един английски лекар през 1998 година публикува в най-известното и най-авторитетно списание за ваксини Lancet, публикува информация за това, че е имал 8 случая на деца, които след поставяне на ваксината морбили, рубела и паротит, всъщност се разболяват от аутизъм. И след като в това толкова авторитетно списание са публикувани тези случаи, разбира се, в много европейски държави и в Америка започват проучвания за това има ли връзка между поставяне на тази ваксина и появата на аутизма. Установено е, че във всички държави, в които са правени тези проучвания, че няма разлика в това децата, броя на децата с аутизъм при тези, които са вакцинирани с морбили, рубела и паротит, и тези, които не са вакцинирани по един или друг повод. Тоест, ваксината морбили, рубела и паротит поставяме обикновено около година и един месец или малко след това. А обикновено аутизма, така клиничната картина на аутизма и ние лекарите поставяме диагнозата аутизъм обикновено след една годишна възраст, след година и половина, две. Тоест точно в този период, в който детето получава ваксината морбили, рубела и паротит и много лесно е да свържим появата на аутизма с проявата, нормалната проява на заболяването аутизъм. Така че повярвайте ми, в световен мащаб няма научни доказателства, които да доказват по категоричен начин, че ваксините се намесват в гените и че отключват автоимунни заболявания. Няма да ви говоря повече за следимунизационни реакции, пак ви казах. Затова всичките следимунизационни реакции, дори най-малките, които са 0,0001%, могат да се появят след поставяне на ваксина, вие може да намерите в листовките на ваксините, които се поставят на вашите деца. Така че няма да говоря за това, но бих искала да кажа, че най-големите успехи на ваксините са това, което ние не виждаме. Това, че в момента вие сте здрави, че хората, близките ви около вас са здрави, че вашите деца са здрави, че в момента в България, хайде нека да говорим за България, в България няма епидемия от инфекциозни заболявания, това е и благодарение на ваксините. Защото благодарение на масовата профилактика има сега за сега едно единствено заболяване, вариолата, едрата шарка, която е уморила милиони хора по света.
вече няма. Благодарение на масовата имунизация от 1980 година вече няма вариола, няма едришарка по света. Смяташе се, че второто заболяване, което можем да заявим, че вече го няма по света, е полиомиелита. Но, за съжаление, с пробиви в имунизациите, тъй като когато няма едно заболяване, обикновено настъпва едно успокоение сред родителите, а и сред лекарите. И много често децата, ако имат някакви проблеми, те временно или за по-постоянно биват освобождавани от ваксини и в един момент се получава един контингент от голямо количество неваксинирани деца, които са потенциален резервуар и потенциални болни от даденото инфекциозно заболяване и така се появяват единични случаи от полиомиелит по света, така че все още не можем да кажем, че полиомиелит е второто заболяване, което сме изкоренили от лицето на Земята благодарение на масовите имунизации. Ами толкова от мен за тази вечер. Горещо се надявам, че вие сте взели решение да вакцинирате вашето дете, че сте обсъдили това с вашия педиатър и ако има дори най-малката възможност от появата на алергична реакция, сте взели и правилното решение да направите ваксините с противоалергична подготовка. Но повярвайте ми, от ваксините света като цяло е видял много повече ползи, отколкото вредите, които им се предписват и описват. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!